Починал е 29-годишният мъж, който пострада тежко при катастрофата на разклона за село Мараш. Това съобщиха от областната дирекция на МВР в Шумен. Инцидентът стана вчера малко след 14 часа на кръстовището на изхода на квартал Дивдядово. На място загина 56-годишният водач, а тримата му спътници бяха приети в болница. 24-годишна жена е освободена за домашно лечение. В здравното заведение остава 52-годишен мъж от Салманово, който е в тежко състояние.